Нов сервис на Антова. И нова точка за Спартак. Спартак излиза напред в резултата. 3-2. Нова възможност за плевенчанки. Сега вече жълтите са наред да атакуват. Добра защита на Тодорова. Да видим Ковачева. Пълни този сервис. На своята сметка записва Бояна Андреева. Пет на 4 за Марица. Възможност за в първия матч от сезона в София сините победиха с 3-2 гейма. Считаните за фаворит пловдивчанки. След това втория си матч Марица бяха безкомпромисни срещу гостуващия. Спечелиха, но едва след тайбрек 3-2 гейма. И така двата отбора са с по 3 точки. Съответно на четвърто и пето място в класирането. Цветелина Николова. И Силвия Христова успя да намери тази и нова точка за Спартак. Този път блокадата на силна се в Пловдивското поле и 7 на 5 за Спартак. Ето, че плевенчанки опитват да покажат зъби, повеждат в резултата. Възможност за нова атака. Доста мощно изпълнение на Виктория Цолова. Все пак разиграването продължава. Нова възможност за Цолова. Този път обаче чанки да бъдат равностойни на вице-шампионките в този гейм. За сега успяват. Но дори водеха до преди малко в резултата. Сега аванс е само една точка за пловдивчанки. Обаче Мира Тодорова си е Мира Тодорова. Има страшно много потенциал в пловдивския отбор. Млади и неопитни са много от състезателките в състава, но пък показват талант, показват желание. Тренират здраво под ръководство на Иван Петков. Сега обаче един провинциален клуб, какъвто е Пловдивския Марица, е сред основните фаворити за титлата в България. Вице-шампионки са на страната. Нова възможност за Марица. Бояна Андреева опита да прехвърли блокадата, нямаше кой знае какъв избор. Но плевенчанки не успяха да се организират за по-сериозна атака. Сега те имат нова възможност за това. И Силвия Христова успява с блокаут да сервис на Силвия Христова. Чудесна защита на плевенското либеро Стефани Иванова.